Здравейте и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео, както сте видяли от заглавието, заедно с Радостина ще ви покажем 3 много лесни, свежи и летни рецепти с диня. Днешното видео е спонсорирано от Синджента България, като дините, които те ни предоставиха, които ще използваме за направата на рецепти в днешният клип, са дини без семки, българско производство от стопанството на Пламен Янчев в Долни Дъбник. Предимството на дините без семки е най-вече удобството, защото могат да бъдат консумирани доста бързо и лесно, поради факта, че нямат семки, и също така могат да послужат за направата на доста вкусни и свежи рецепти, някои от които ще видите в днешният клип. Също така имат подобрени вкусови качества, една идея по-сладки са от стандартните сортове дини. Добре, нека да започваме, като първата рецепта, която решихме да ви покажем, е мохито, и продуктите, които ще използваме, са следните. Отделили сме 20 мл ром, за да не прекаляваме все пак с алкохола, не пием алкохол по принцип. Да. Листенца мента, еритритол. Тези от вас, които не знаят, еритритола е заместител на захар, доста често го използваме в рецепти. Който няма калории. Който няма калории. Да. Газирана вода, лимонов сок и парченца лайм. И също така ще ви трябва една кана, в която да разбиете всичко и да се приготви мохитото. Нека да започваме с разрязването на динята. Да видим как ще се справя. Аз ще поема тази задача. Айде, тази ще оставим за после. Ще започнем с тази, по-симпатична ми е. Както може би знаете, динята е един от най-здравословните плодове, които можем да изберем за консумация през лятото, поради факта, че тя е с високо съдържание на вода и спомага за по-добра хидратация през топлия сезон. Също така тя е богата на антиоксиданти и на много витамини и минерали, като витамин С, витамин А, калий, магнезий и други. Има ниско съдържание на плодова захар и цялостно ниско съдържание на калории, което я прави подходящ избор за хора, които имат по-ограничен калориен прием. Повече информация за Синджента може да намерите в описанието на видеото. След като нарязахме динята, сега ще видим колко количество ще ни е необходимо, за да може след това да пресметнем калориите и макронутриентите за мохитото. Блендирахме динята, сега това, което трябва да направим, е да сложим летчетата. Опс. Така. Летчета, 2 лъжички еритритол. Като ако нямате еритритол, може да използвате стевия, може да използвате течен подсладител. По магазинът има доста варианти, така че просто вземете нещо, което е достъпно за вас. Сега слагаме лимоновият сок и разбъркваме по този начин. Сега е време за алкохола. Ух, как мирише. Ром, честно казано, не съм пил до сега. Слагаме резенчетата лайм. Слагаме мента. Мирише много хубаво. И сега идва време за най-важната част. Да добавим динята. Сега ще сложим малко газирана вода, за да разредим сместа, да не е толкова гъста. Вие може да сложите колкото искате, разбира се. Няма никакво значение. И сега просто разбъркваме. Уха. Изглежда много добре. Хайде да пробваме какво сме направили. На здраве. Здраве. Много хубаво. Усеща се рома. Да, бе, то само 20 мл и се усеща въпреки. Да, се усеща доста. Защото ние въобще не пием. И дори малко хубаво усещаме. Но е много хубаво, наистина много свежо. Втората рецепта, която ще ви покажем, е здравословен десерт. Като продуктите, които са ни необходими, са, разбира се, диня. Тук имаме нискомаслен йогурт, отново еритритол, лимонова кора, чия и канела. Първо ще приготвя едната чашка с здравословен десерт. Сега първата стъпка е, нарязвам парченца диня на доста ситни парченца. По този начин. Може и на още по-ситно да се нарежат.
Сега в йогурта ще сложа една лъжичка чия, която се равнява на 5-6 грама и една чайна еритритол. Сега ще сложим десертчетата в хладилника за около 30 минутки, след което ще ги украсим и сме готови. Сега е време да украсим десертчетата. Като цвета ще сложа диня отгоре. Свежичко. Много вкусничко. Сега е време и за последната рецепта, която ще бъде ледени близалки. За целта си имаме приспособление, което и купи наскоро с някакви пеперутки. Не е много мъжко, ама няма значение. Като в случая отново ще ни трябва диня, разбира се, еритритол, за да подсладиме ледените близалки, киви и шоколадови чипчета, парченца или както искате ги наречите. Сега отново трябва да блендираме диня, за да се получи течност. Като също така ще сложим малко повече еритритол, за да станат по-вкусни близалките. Ще сложа 4 лъжички. Еритритола не е чак толкова сладък, колкото стевията, така че ако използвате стевия, най-вероятно ще трябва да сложите по-малко, тя е по-сладка. И сега блендираме. Сега ще налеем течността малко над половината на формичката. Сега ще сложим шоколадовия чипс, който наподобява семки. И ще се получи много интересно. Така, след което ще го разбъркаме. Преди да сложим кивито, ще трябва да вкараме сместа в фризера за около 30 минутки, за да може да се постигне. Това беше от нас за днешното видео. Надяваме се тези рецепти да са ви били полезни. Може да напишете долу в коментарите коя рецепта най-много ви е харесала и коя със сигурност бихте опитали. И също... Също така е въпрос към вас. Как разпознавате добре озрялата диня? Оставете коментар долу под клипа. Да, също, ако ви е харесало видеото, палец нагоре, може да се абонирате за нашите канали и да ни последвате в останалите социални мрежи, които са долу в описанието, стига на всяко видео, е така да сачи себе си. И за двамата. Yes. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Чао! Чао!